Добре съм! Стига снимал. Аз знам, че си добре. Стига снимал. Май лягай. Май си ти. Да ми, кръзе балалоните! Нов! Добре за балалоните, добре за. Нали не ти харесваха? Ти пет пъти едно ни казваш. Е, ще бе, Виона! Хей, пеш, ще бе! Какво ме каза? Че моя стил ни харесва.